Картината е ужасяваща. И не всеки може да издържи на тази картина. Ужасяваща е картината. А в детайли трагедията ще се изяснява в хода на разследването. Не е загледане там. Хората са скупчени, хората са навъглен. И затова не можем, и никой в момента не може да ви каже нито колко са на брой вътре хората, нито кои са. Трябва да се идентифицират от тук нататък, което е много трудно нещо. И да се установяват човек по човек. Имало е възможност, тъй като са няколко автобуса пътували, този е последния, при отделните спирания, които са имали, да са прехвърлили пътници от един автобус в друг. Четири автобуса са везли на път от за Истанбул. Имаме информация, че в този автобус са пътували 52 пътници. От тях 12 са били деца. Оцелели са към настоящия момент в Пирогов в добро състояние, без опасност за живота, 7 човека. Аритметиката показва, че 45 са загинали. Сред тях и 12 деца. Насам към местопроизшествието пътува екип съдебни лекари и биолози, които ще вземат биологичен материал, ДНК материал от всяко едно тяло, за да можем да идентифицираме чрез ДНК анализ самоличността на всички жертви. Тъй като ме попитахте междувременно и за двете завъващите версии по разследването, те са основно две. Те биха могли да бъдат две. Едното е човешка грешка на водача на автобуса. Второто е възникнала внезапна техническа неисправност. Следите се разпитват в момента. По делото работи екип следователи от Националната следствена служба. Ще се отклоняват пътуващите, които ще трябва да минат през Радомир. Това преселение ще важи... Докато протичат процесуално следствените действия. Имам една огромна трагедия. Използвам възможността да изкажа моето съчувствие, моите съболезнования към близките на загиналите.